като идва този матч с Левски за купата в четвъртък, където ще играем, да направя една такава, един преглед на първите 5, 6, 7, 8 мача, които сме играли с Левски през годините за купата. Като започна още от 40-те години и 50-те години също си играем един единствен матч с Левски за купата. Това е 57-ма година, октомври месец. Матчът започна, но както знаем и ние, Левски София е винаги толериран от съдиите. Започна срещата нормално, добре, върви. И от една неделица някъде по средата на точно кой минута, не мога да се спомням, разбираш, и ритнаха Кънчев. Кой го ритна? И той го ритна, той е един имаше, който играеше централен защитник на... Той един рус, така беше, разбираш, и така набита на момченце, разбираш, ама е кучкар до ента степен, разбираш. Не мога сега да се спомням. Няма значение. И го контузи и напусна Кънчев. Не може да играе повече. Продължи срещата нормално, ама публиката се надигна, иска да влиза на терена, това е на старото игрище на Сгорията. Там си играе матч. И видяха тия лескарите, разбираш, и съдята се свири за тех, се свири за тех, се свири за тех. Матчът завърши. И като завърши матча, те нито се облекаха, нито нищо. Вземаха дрехите и бяха им казали отзад, вагоните са отзад гарирани, отивате качите се, веднага да ви изтеглят, вика на централната гара горе. Вика. Иначе вика, ще ви изтрепат, вика публиката. Вика, тук. И те всичките, браче, от задния ход, без да ви усети публиката, без нищо, разбираш и така по екип, разбираш и по вагоните избягаха и край. А публиката нахлува ли? Защото аз съм чувал, че някой все пак е нахлува от на терена. Е, гледай, са, то не може да не нахлува. Да. Не може. Те отвънка им сежеха, разбираш, и публиката, та няма да влезат вътре ли. Да. Това е невъзможно. А колко народ имаше? Ами, пълен стадиона, пълен. Да. Е, то колко стадиона, ти го знаеш? 10 на 12 хиляди, 10 на 15 хиляди, да. Да. Толкова да се верим. Да. А ние тогава сме в Б-група, те са носители на купата Левски тогава, да, 57-ма. Нас ни преследват на всека крачка Локомотив Пловдив да не мръдне. Да не мръдне. Да не мръдне, бе. Ето и сега, гледай, пример. Гледай какво става с мачовете. Гледай. Е, Озуна, кой изказва, не прави. Абсолютно. Виждеш? Това е така. А 60-та година за финала си спомням, че говорихте нещо. За финалния мач с септември. Какво са? Ние бяхме в съюза на турне. Бе, там играхме 3-4 мача и връщаме се от Съюза уж на хотел Гаранция, Франция, дето му викат. Обаче отиваме на хотела, зает хотела. Еми сега къде? Вънка пред хотела с куферите, с багажите си. Седиме и ръководители чакат да видим къде ще ни гарират. В едно време казаха, вика на спортното граче, вика горе, вика се качваме. Леле, ме, то няма време. Кога да се качваш, кога да почиваш, та кога да слизаш? Кога ще стане това? Не може. Нито почивахме, нито нищо, там на стадиона се отидехме с багажите си, както пак дето казвам. И това е куриозно, то, ето пак съдиите си кажат. Останахме последни да излеземе на терена, аз, Благой Петров, той от София, дето беше от Локото, отидеха в септември. И още един друг беше, и него ти ме забрави, от Локомотив София, отидеха в септември. Двамата и аз един, тримата. И съдията. Аз свинята му викахме ние тогава. Па сега как му името точно, не знам да ти кажа. Вика бе, и Благо вика бе, тази вика, какво ще играете, вика бе? Дали сме по 5000 лева, вика на съдиите, вика, че ние купата ще вземем. Оплодих, няма да отива. А викам, вземете, викам, бите, викам, какво сега, викам, казах. Като сте ми доле, дайте им повече, викам, бе, ако искате, когато искате, това правете, викам. И съдят се, викам, верно е тази, викам. Дадаха ми по 5000 лева, викам. Ама съдията го казва, не? Да, съдията го казва. Кво мога да направя? А той гол е от засада по бедния, 4 на 3 от засада, да, е гол. Да, нали? Да. Даде един гол, признаха го. Топката аут излезна, той върна топката и я вкара и го признах. За септември? Да. Кой искаш?
А тогава при награждаването, публиката от Пловдив е освиркала награждаването на септември. Не знам дали си го спомняте. Абе, как... Аз съм във вестниците го чета, значи имам... Как, да. Как няма да си го спомня? Да. Това е едно преживяване, дет се казва, разбира. Да. Такъв един момент на финал излизаш, не излизаш някъде на друго местото. Имаш ли много хора от Пловдив? Еми, как да ви кажа, локомотивците, които си беха старите асъл, насекъде ходеха с нас. Насекъде няма къде да не се дошле. Наистина? Да.